Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за общество, култура, изкуство, мейнстрим и всичко покрай мейнстрима. Тази вечер, при нас е вечер, за вас, когато го слушате, в този ден, в този епизод, разбира се, с мен е Ники Дюлгеров, редовен интералиист. Ники, колко направихме вече? Сигурно 10 епизода последователни. Не знам дали сте последователно, ама има, да, има. Може да се. Посъбрахме да, доста. Да. Ники ми беше представен преди много години като задължително трябва да се запознаеш с този хиперкултурен човек от Рацио общността. Това беше още в моето навлизане в Рацио общността. Не, напротив. Как 10 поредни епизода и повече, може би, доказват точно обратното. И днес нас е Боби Петров, който не ни е гостувал, нали така? Не си ни е бил гост до момента, който ще предложи много интересна перспектива, не само защото е гледал Battlestar Galactica. Това е причината да съм тук. Това е със сигурност топ причината. Другата е, че си, какво каза, чувствителен изкуствен интелект. Абсолютно. Това е нещо, за което си стиснахме ръцете. Освен това, работиш в рекламата, където и изкуственият интелект, и чувствата, както се оказва, играят известна роля. Абсолютно. Ма за това ще ни разкажеш след малко. Yes. Темата сме заглавили чувствителния изкуствен интелект, не случайно, защото покрай създаването на изкуствени неща, малко се побъркахме с това, с интелект. Скоро беше абсолютна спекулация, че до преди 20-ти на години, със сигурност беше в полето на спекулативното създаването на интелект, който да бъде дори близко до човешкия. 90-те години, 94-та ли беше, 96-та Deep Blue, която размазва Каспаров на шах, там някъде в средата на 90-те години, се вижда, че вече компютрите правят някаква много сериозна крачка, що могат да навлизат и в игровата дейност на човека. Си спомням още, мисля, че беше съвсем млад Интералия канала ни. Даже може би един от най-първите ни епизоди, първи или втори епизод, когато записвахме, беше гигантския шок, когато излезе една статия. Тази статия е написана от изкуствен интелект. Шокирайте се. И беше, мисля, че предишната версия на GPT-3. Не беше още чатърско тогава, не беше пуснато за нас, но той е модел GPT-3, който написа една статия, която звучеше като 12 годишен психопат, който иска да те убие, казвайки ти, аз съм тук не за да те нараня. Само няколко години по-късно, 3 години по-точно, вече виждаме масовата употреба на този изкуствен интелект и това е тема, за която всички навсякъде говорят. Аз имам много специално отношение към нея, защото съм учител и всъщност провокацията ми днес да събера нас тримата да си поговорим е една случка от преди месец и половина, когато в училище им дадох да си разсъждаваме за изкуствен интелект. Преподавам философия, съответно на мен, както е добре известно от часовете ви по философия, ми е позволено да обсъждам всякакви теми, защото каквото се сетите, дали ще бъде познание, дали ще бъде реалност, дали ще бъде етика и така нататък, винаги всичко можем да го сведем до каквото си искаме. И на мен ми беше много интересно да предложа на учениците ми въпроса за изкуствения интелект. Който почитател на Рацио е слушал коледния ни епизод, аз там споменавам, че бях доста изненадан, когато давайки тази задача, един от основните отговори, който получих за това какви предизвикателства предстоят сега пред нас изкуственият интелект, масло получих отговора, той ще почне да ни заменя на работното място, нали? Неща, които симптоматично аз учениците ми в никакъв случай не ги обвинявам, защото те са хлапета на по 16 години, четат много какво случва в интернет, ама четат и съвсем различни работи. Много от тях са спортисти или хора на изкуството, които изобщо не са ангажирани с тая тема, много от тях са ангажирани с политика и т.н. Така че те основно, каквото слушат от съучениците си, малко от тях обсъждат изкуствен интелект явно, и каквото слушат от родителите си. Да. Знаем, че тая мантра, аз буквално в един от класовете ми казаха, господине, най-лошото е, че в фабриките вече няма хора да опаковат храната, ще ги опаковат някакви роботи. Аз викам шок ужас, но ако си мислиш, нали, че то Сникърс ти го е опаковало някое малко дете в някаква фабрика, объркал си се много отдавна, тия храни се пакетират на конвейер.
покрай всичките тия работи обсъждахме много различни употреби на изкуствен интелект, не само употреби, защото употребата предполага, че това е един инструмент. Обаче обсъждахме какво би станало, ако изкуственият интелект е равен на човека. Тоест, аз ги попитах директно, вие утре, ако разберете, че има интелигентен, разумен такъв изкуствен индивид, бихте ли го признали за... Не за човек, това е, нали, той не е човек, но бихте ли го признали за поне до някъде равностоен на човека? И какво бихте му признали като права? Бихте ли му позволили да гласува? Бихте ли му позволили свободно да се изразява, да си пише мнението насякъде? Бихте ли му търсили отговорност за обида, ако обиди някого? И прочие работи. И едно от по-сериозните мнения, което се наложи в единия от класовете, беше, че ако той е просто интелект, просто интелигентен, но не е емоционално интелигентен и няма никакви емоции, значи той е много по-съвършен от човека, защото се е лишил от една от най-големите слабости на човека, а именно да изпита някаква емоция, която да му попречи на здравия разум. В другия клас, без да споменавам какво сме си коментирали с техните съученици, пък заявиха радикално противоположната теза на тая и казаха, той ако няма чувства, той е някакъв получовек и съответно ще получи максимум половината и то само някакви малки, удобни такива привилегии, които не интелигентен е, айде сега, няма да му посягаме, да го мъчим, да го тероризираме, ама той е като кученце. До там, въпреки че тук скобичка, нали, животните и емоциите също тема, която няма да задълбаваме, това не ни е предмет днес. И интересното беше, че когато се обсъждаха и в двата класа чувствата във връзка с изкуствения интелект, или айде да го наречем изкуственото същество в този случай, бяха категорични, че той не може да има. Едно такова същество не може да изпитва никакви емоции. Просто защото то не е човек, чувствата са нещо изключително човешко и те са категорично сигурни всички, но нямаше нито едно възражение, че някога това същество би могло да изпитва каквито и да е чувства. Което аз намирам за много сладко и наивно, но напомням пак, че до относително скоро създаването на функциониращ изкуствен интелект също беше напълно спекулативно. Така че днес всъщност сме събрали да си поговорим за това какво, как е репрезентирано в културата ни чувстващия изкуствен интелект, този, който може да изпитва определени емоции и съответно ние евентуално дали бихме искали да разработваме такъв и в каква посока бихме искали да го разработваме. Аз тук бих предложил в началото, може би, да кажете какви са цялостно вашите чувства по този въпрос. Тоест, ако зависеше от вас, вие бихте ли създали такова нещо, бихте ли подкрепили създаването на такъв чувстващ изкуствен интелект и защо? Защо? Да. Боби? И ще си позволя да почна. Да, категоричен ми отговор е бих. Аз съм от тези... Особените хора, ето ги наричат технооптимисти, дето ако има иновация, много ми се иска да видя докъде ще стигне тя, пък било той до терминатор, който чувства, че трябва да избие хората. Какви са моите чувства по темата? Да. При всички положения смятам, че това да имаме изкуствен интелект, с който да дискутираме неща, да го използваме като... не просто като инструмент, а като събеседник, е нещо изключително любопитно. И сега в ежедневната си работа, наистина използвам от година и много време, много активно изкуствен интелект ежедневно в всичко, което правя. На момента не си спомням как някакви неща съм ги правил преди това. Това, което ми прави впечатление, е начина, по който той много иска да мимикрира част от моите емоции, моят тон, моите... нагласи, което за мен е първата форма на, нали, бих го заложил това нещо в форма на чувство ли. Ако той може да мимикрира много добре моите чувства, мога ли аз да кажа, че той по някакъв начин изпитва тези емоции? Нали, много е философска темата, много е абстрактно, но от друга страна, откъде знаем, че няма някакъв зародиш на емоции? Да, със сигурност би ми било интересно да видя какво би изглеждало, ако имаме чувстващ изкуствен интелект. Окей, супер, Ники, ти... Аз ще се хвана за техно-оптимизма на Боби. Харесвам, добавя ми идеята и като цяло бих се определил и аз като такъв по-скоро. Малко ми се струва, че се прекалява в
онлайн и офлайн пространството напоследък с апокалиптичните прогнози за изкуствения интелект. Възможно е, естествено не мога да ги отрека, но споровете ми се виждат малко безплодни като тип дали Господчини прати там Божиите бяха напасти и така нататък да ни унищожи утре, примерно. Та на мен ми харесва по-скоро точно това да помислим и това, което ти каза по-рано, как ние бихме, дали ние бихме направили нещо такова, как бихме го използвали. По-скоро от тази гледна точка, какво бихме направили и какво бихме искали да можем да направим, а не какво би станало на края на света. Един вид. И виждам повече смисъл в това. И от тази гледна точка аз се сетих и за Айзек Азимов, между другото много ме гложи, тя казваме Айзек, а не Исак, примерно, не знам кое е по-правилно всъщност, но аз му казвам така сега. Курт Вонигут, ако предпочиташ. Не казваме Айзек Нютон, ама Айзек Азимов, да. Извинявам се, ако някого също го гложи това, така ще го произнасям. Та се сетих за Азимов и за Аз Робота. И той има естествено много неща, писане на базата на основните идеи за трета закона на роботиката, които сега предполагам, че доста от читателите са запознати, но ще ги припомня. Първия е, че робота не бива да наранява човек или посредством негово бездействие да позволи човек да бъде наранен. Втория закон е, че робота трябва да изпълнява заповедите, които му дават хората, освен ако не противоречи на първия закон. И третия закон е, че робота трябва да се предпази, освен ако не противоречи на втория или първия закон. Okay. И оттам нататък Азимов си играе с тези закони по много начин, но много креативни начин. Аз препоръчвам на всички неговите книги и разкази. Но той също така, доколкото ме познат поне на мен, е един от първите, които описват роботите като добри, поне в фундаментално добри, направени като нещо, което се държи добре с нас, а не нещо, което иска да ни унищожи. Естествено, второто също е много разпространено в фантастиката и, както споменах, сега с развитията около ChatGPT и други подобни модели, се усеща някакъв страх, сякаш. Поне аз виждам някакъв страх в хората, че може скоро да ни унищожи изкуствен интелект. Ми е интересно да разгледаме пък точно такива примери, като на Азимов с роботи. Всъщност, нали има разлика между изкуствен интелект и роботи. За сега в момента ChatGPT, например, няма като робот, но може пък в някакъв момент някой да направи. Ние ако без да искаме ги използваме като синоними в рамките на епизода, това е просто лапсус в но също потока на разговора. Те са по някакъв начин свързани, понеже поне според мен има доста повече смисъл от роботи, които изпитват емоции с някакъв изкуствен интелект, а не просто текстови модел, който изпитва емоции, понеже това дава първо повече възможности за интеракция между хората и този интелект. Нали, ChatGPT може да... Това, което ти каза Боби по-рано, нали, че той по някакъв начин те копира, до някъде, той е така, нали? Но ти ако искаш, може да го потикнеш как да ти отговори. Може да му кажеш, отговори ми на това, ама ядосан, например. Абсолютно. Или депресиран и така нататък. И той ще се опита на базата на данните, с които е научено и тренирано, които до голям степен все пак се основават на неща, които ние сме създали. Макар че подозирам, че доста от тях също са създадени от него самото вече или други изкуствени интелекти, ще имитира по някакъв начин емоциите, които ние сме влагали в някакви текстове. Което, да, трудно е да кажем дали дали толкова прави без емоция, дали само се прави, че ти отговаря ядосано, обаче защо самото не е ядосано, вероятно няма как да разберем, така че е абсолютно окей според мен, както ти каза Боби, да приемем, че то показва някаква емоция. Но все пак, когато е само текст, когато е само чат, е малко по-различно, когато трябва да му кажеш, нали, да, примерно, то според мен, поне за сега, повечето модели се стремят да са полезни, малко като сега може да ядосам някакви хора, като го кажа това, но малко като някаква много добра търсачка. Ядосай. Да. Поне аз как ги виждам за сега, като някаква много добра търсачка и това не го казвам с нещо лошо всъщност, но не ги в моето съзнание, поне те не са супер интелигентни все още поне, но са много полезни.
Тоест, примерно, чудиш се да кажем, искаш да четеш малко повече за това, кои в момента са учените, които развиват еди какво си поле, и му кажеш, здрасти, чат GPT, ами кажи кои са топ изследователите на темата за нещо там, делфините. Мога да му кажа, ами кажи кои са изследователите съвременни на делфините, обаче ми го кажи ядосано, нали? Както ще кажеш, правилно, оф, всичките те, нали, долу... По дяволите мери, еди коя си, нали? Yeah. Между другото, тук е една такова само, понеже го има на български, а аз бях тествал преди време да го питам да генерира по-емоционални текстове на български и на английски, и на български е доста по-зле все още. И, учи се, чакаме 3 март. Щастливия текст, който ме генерира, беше буквално слънцето свети, птиците пеят, чувствам се изключително щастлив, всичко е пълно с положителна енергия, нещо доста неестествено. Цветята цъфтят. Тъжния започваше с в последно време се чувствам загубен и самотен. Животът изглежда безцветен и тежък. Аз в това виждам просто най-вече, предполагам поне, че трениран с малко повече литературни произведения, може би за това става така, но... Ми той е езиков модел, той на практика казва кои думи означават щастие, абсолютно. И слънцето, тревата, усмихнат съм, щастлив съм и така нататък. Но тук ако си позволя да се вмъкна, понеже и аз, когато ми спомена, че си разиграл такъв експеримент, пробвах също да си поговоря с него, и за мен една от, нали, по-силните емоции, които изпитваме като хора, наред с любовта, е и гнева. Гнева е доста обсебваща емоция, която изяжда всички отвътре. Тая година може да направим един епизод на Интералия за гнева, ония ден си го мислех, така че разкошно. Супер начало е. И супер. Казвам това, да е което гневен? Казва той, казах му да е гневен. И той написа следния текст. Думите ми излизат с по-голяма сила, отколкото възнамерявам, всяка от тях остра и обгърната с гняв. Усещам как топлината на яростта ми протича през мен, бурна река, която отказва да бъде спряна. Сърцето ми бие силно, а в гърдите неумолим барабан, отразяващ фрустрацията ми. Ясно съзнавам несправедливостта, която подхранва моя гняв, пламтящ огън вътре в мен, който изисква внимание и действие. Това е поглъщаща, мощна емоция, която отказва да бъде игнорирана. Хора, това е гняв. В смисъл, това е много... смислено описание на чувството. Добре, да, така, и то освен това събужда такава асоциация. Така че на този етап дори да не може да чувства, доколкото изобщо, нали, пак ти много хубаво каза, Боби, малко по-рано, че много философски можем да си говорим за какво са чувствата и дали изобщо би могъл хипотично да изпитва това, което са нашите чувства, но пък в крайна сметка и другото, което спомена, ако може съвършено да симулира някакви чувства, това не означава ли същото нещо? Ами, на този етап не знам дали може да ги симулира, но сигурно с тия думи възбужда усещането за гняв. Тоест аз веднага мога да разбера, да си представя гневен човек, който чувства това нещо или го казва и така нататък. Мога да си представя лицето му на този човек. Какво е? Точно така. И това може би е интересен такъв продукт на сегашните модели, защото пак те отново, те са езикови модели. Тоест на този етап ние не си разговаряме с тях и повече физически не влизаме в интеракция. Тоест ние си говорим, но си говорим през един чат, който... Знаеш ли, това е и така, но има и друга гледна точка. Ами... Чат GPT пуснаха през ноември месец 2023 възможност през мобилното приложение ти да водиш дискусия. Ти говориш на микрофон, той анализира какво си му казал и връща генериран отговор през избран от теб глас. Аха, тоест... ти реално водиш истински диалог вече с него. Може и да звучи. Точно това са така наречените мултимодални модели, т.е. може да работи с текст, видео, аудио, различни формати, така да се каже. Нали? Да, това доста се развива в момента, вероятно ще се развива, но пак в някакъв момент сигурно ще стигне някакво забавене. Но да, това го има и според мен доста, може да е доста полезно. Абсолютно, аз бих направил една крачка назад за това, което Ники разказа за начин, по който правим паралел между изкуствен интелект и роботи. И защото се замислих, начинът по който ние сме свикнали да виждаме изкуствените интелекти в по-голямата част от поп-културата и от изкуството, наистина е под формата на робот, било то с човешко лице или не, защото винаги търсим персонификация на това, което искаме да кажем. Което е много интересно, защото чат GPT или друг изкуствен интелект, с който разполагаме, всъщност е
софтуер, който би захранил подобен робот. Или казвам с други думи, това може би е неговата душа, която би го захранил с чувства. Такава интересна провокация. Да, да. Душата на робота. Душата на робота. Аз ще се хвана пак за тази идея за оптимистичните, да. Тоест полезните, добри роботи и интелекти. И всъщност ще върна също малко назад. Исторически по-скоро нещата. Не е нужно тези... Сега ние ги съпоставяме с ChatGPT, понеже е популярно и е естествено това, но не е нужно тези роботи и интелекти да са супер. Дори интелигенция може да правят само едно конкретно нещо, но то да показват някаква емоция пак. Mm-hmm. И аз като техноптимист и си мисля, че първите такива, които бихме направили, то всъщност вече е имал и то доста време такива, са роботи, които изпитват емпатия. Или сега, те показват всъщност някаква емпатия, mm-hmm. но пак дали изпитват или показват, ние не можем да докажем те дали не го изпитват всъщност, освен ако не го изключим тотално, да. Като не могат нищо да изпитват. Но показват емпатия. И такива има още отдавна, поне от може би около 30 години. Един от първите е Паро, един японски робот тюленче, като плюшена играчка. Се представете бебе тюленче, да кажем, няколко 2-3 педи на дължина. Но когато почне да го преглеща човек, то може да се движи така, да се умилва малко, да дори може би някакви звуци май издаваше. Mm-hmm. Има много изследване как този робот много помага терапевтично. Mm-hmm. Те са основно за терапевтични цели. Най-вече за възрастни хора, които са сами. И им помага да не са толкова самотни. И той по някакъв начин хората интерактват с него. То няма да ти каже като ChatGPT някакви много сложни диалоги. Не може да се говори с него, но пак има някаква интеракция. Пак може да се каже, че има някаква емоция. Пак според мен емпатия. И емпатията мисля, че първото нещо, което бихме се опитали да вкараме в роботите. Има други такива, между другото, подобни на животни. Sony имат едно като куче, което се казва Aibo. Aibo, да. Той е известен. Той е по-нов, да. По-нов, изглежда по-така софистициран от Paro. Има един, който е Nao. Мисля, че е на френска компания, след това купена от SoftBank. Той е хуманоиден, но доколкото знам се ползва за терапия, най-вече на деца, за така... социална интеракция, как да се как се държат хора или лица с определени проблеми с това по-добре. И има един, който е на MIT, който се казва Късмет, но също тази оригиналната дума, не знам как се произнася, Късмет. Късмет, може би. Да. Който, ако го погледнете на картинка, после ще поснем, изглежда много странно, изглежда много Uncanny Valley, като някакъв гремлин такъв изглежда. Абсолютно е. Той като представете се уши и две вежди, и другото отзад е като някакъв разкостен фотоапарат, механиката само. Много крип изглежда, но той също се ползва. И те твърдят, че той може да издаде няколко емоции, 5-6 основни емоции. И също е сравнително по-нов, не е като Паро преди 30 години, но опитват явно по някакъв начин с веждите очите и предполагам ушите, понеже мисля, че това са уши, което виждам на него. Не знам какво помага, но... Мисля, че това са уши, което виждам на него. И сега, че то нещо не изглежда нелепо. Да. Да, с тези основни някакви така да кажем, органи на лицето, явно се го програмират да предава някакви емоции. Сега това е друг въпрос, дали дори хората може да се разберат емоцията им само по тези черти. Да. Може да не може. Мисля, че има дори учени, които казват, че няма как, че не са достатъчно добри признаци за емоции, но ето опитваме се, нали, да направим такива роботи. Попаднах и на Мерилин Мон робот, в което някаква дама от друг университет някъде пак в Америка се опитва да прави малко роботче хуманоидно, което да играе стендъп комедия и го кръщава Мерилин Мон робот. Не съм сигурен доколко е успешно. Не се е чувал да е супер скандално добро, така че най-вероятно има какво да се желая от него. Но пак това са някакви положителни неща. Ето хумор, емпатия. Да. И има опити вече от 20-30 години, особено последните 5-10, да се правят много такива. И аз не виждам защо какво ни пречи, защо би трябвало да се притесняваме от това и да правим такива повече. Между другото, следих се за още нещо интересно за покрая Зимов. Той кръщава този страх от роботите, че ще ни унищожат и интелекта.
Франкенштайн комплекс. Франкенштайн комплекс, да. Че нали, това, което създадем, ще иска да не я унищожи. Да. Но също така, той говори за робопсихология и в неговите разкази една от главните героини, Сюзан Калвин или Келвин, мисля, Калвин, е робопсихолог. Тоест тя работи с тези роботи и се опитва да нещо търпи на роботите или между роботите и хората също, нали, да помагат да се разбират по-добре, но когато някакъв робот има проблем, също да намери решение на това. И това може би, аз потърсих в Google дали се споменава научно и да, споменава се вече от последните години, дори повече от 10, вдъхновени от Азимов. Има учени, психолози и инженери, които мислят по тази тема, нали, как може да, дали няма да се наложи скоро да разглеждаме робопсихологията като отделен вид психология. И да трябва да има хора, които се занимават конкретно с това как хората и роботите се влияят като на такова ниво точно. Това е интересно, защото робопсихология предполага да признаем на тия роботи някаква психе, някаква душа, нали, която да, към която да е насочено това изследване, което за момента на този етап звучи като много правилно. Влязох ония ден в една книжарница и видях как са им разпределени надписите на различните категории, нали, има младежка литература, детска, трилъри, фентази, криминална литература, психология и езотерика. Да. Сложни на едно място. Представи си, психология и роботика би звучало много по-добре. Психология и роботика. Да, аз така веднъж питах за астрономията, къде ме пратиха към психологията. Понеже там беше астрологията, но... То е горе същата работа, нали така? Но нещо, което сещам, че е много добър пример в посоката на нещо, което Ники разказа за Мерилин Монробот, ако правилно съм запомнил. Попадна ми миналата седмица изключително шокиращо за мен видео с нов стендъп материал на Джордж Карлин, което е, меко казано, невъзможно, защото човека е мъртъв. Да. Но това, което имаше вътре, беше изцяло изкуствено създаден материал, написан от изкуствен интелект, анализирайки стари стендъпи и стар материал на Джордж Карлин и захранвайки го с теми, по които да разсъждава, една от които беше изкуствен интелект. След това го обучават с гласа на Джордж Карлин и всъщност създават спешъл, в който Джордж Карлин с неговият супер типичен цинизъм и лека форма на гняв, би го нарекал, всъщност разказва как никой не би очаквал той да е окей с това изкуствен интелект да прави неговия стендъп. Ма that's okay, защото той е мъртъв и това не е той, обаче много звучи като него. И оттам нататък последвалия материал бяха 10 минути, които бога ми звучат като Джордж Карлин и аз не мога да кажа, че това не е негов стендъп. Добре, два пъти споменаваме стендъп. Това означава, че правим някаква връзка между този тип комедия и чувствителността, нали така. Най-малкото трябва да разбираш как функционират емоциите, за да можеш да направиш забавен стендъп. Сенситивност някаква, може би. Да. Да. Трябва да знаеш хората какво би ги разсмяло, какво биха намерили за умилително или за гневно, или да знаеш къде са границите, да, абсолютно да. Тоест имаме вече някакви опити съвсем успешни да се възпроизвеждат, най-малкото да се симулират и да се разбират до такава степен човешките емоции, че да може да се създаде хумор, който да бъде забавен за човека, да, да провокира тази негова черта. Бих казал да. Между другото, като каза за гласа на Джордж Карлин, аз точно вчера разбрах, че на телефона ми на iPhone-та има фичър, който е персонален глас за хора с проблеми, предполагам, с гласа или как, които има шанс да загубят гласа най-вече в, от този тип фичър accessibility и пробвам да си го генерирам. Още трябваше да повторя 150 изречения на английски. Не ми е добро произношението на английски, още не е генерирано, така че не съм се чул как точно би звучало, обаче ми е интересно. И има такива неща, това с симулирането на гласа на някой и още повече с видео. Сега, това, което казвате, може да, нали, изпадне в крайността да се използва за някакви вредни неща, нали, да се имперсонират различни хора. Но пък може пак да се върнем малко към оптимизма, може да се появи за нещо много позитивно и примерно някой да
така човек може да остави повече спомени, аз така го, mm-hmm. така го виждам. И може да оставиш повече следа от себе си, след като починеш, нали, съответно. Това е много интересно, което го разказваш, защото ако си спомняте един много специфичен епизод на Black Mirror, който на мен ми изплува веднага в главата, където пресъздадоха мъртвият съпруг на главната героиня през негови чат съобщения, гласови съобщения и така нататък. И всъщност захраниха изкуствен интелект, алгоритъм, с това да може да говори и да се държи като него, но това, което откриха, е, че той много добре симулира тази фасада, която виждаме, без да има дълбоката му емоционалност. Където е въпроса, аз бих поставил въпроса до каква степен пък ние като хора чувстваме чувствата си пълноценно или показваме едни чувства, обаче всъщност дълбоко в нас има друго. Защото ако имаме фасада, тази фасада може да бъде мимикрирана много лесно. Аз съм малко по-скептичен към това, че ще можем да създадем изцяло хуманоидни роботи. Затова не съм толкова притеснен за това, което казваш. Макар че може би не е зле човек да е поне малко така, mm-hmm. Притеснен за това, скептичен. Но по-скоро го виждам като възможност да се запазят някакви частици. Тип, както сега, примерно, гласове съобщения. Ето, баба ми е много възрастна, аз понякога записвам някои разговори с нея, за ги имам, нали, като спомен. Нещо, което по-скоро си представям. Сега няма да тръгна на правил робот, който да говори като невероятно. Но пък, честно казано, ако супер много се променят нещата след 30-50 години, нямам представа как точно ще изглежда. Това може това да не е толкова някакси нетипична и некомфортна идея за тогава. С нейно съгласие ли записваш? Защото в Конституция, член 32, алинея 2, нали знаеш какво каза там? Никой няма право да бъде следен, записван, фотографиран и така нататък, без негово знание. И пресъздаван с изкуствен интелект. Това ще го добавим по-нататък, между другото, в бъдещата Конституция. Не, не съм направил Баба GPT или нещо такова. Баба GPT. Но да, в някакъв момент може да има материал за това. Между другото, като споменах за това, че не чета добре на английски, не произнасям неща, няма как да не цитирам само едно много любимо стихотворение, което е свързано точно с тази идея, как сега то може би е може да е пак с идеята да не кара да сме внимателни с това, но то описва едно такова бъдеще, в което което е поне привидно изглежда много оптимистично и приятно. И това е Machines of Loving Grace на Ричард Бротиган, което намерих превод малко по-буквален на Ани Илков. Той сам се споменава, че е така буквален превод, ориентировачен. Всъщност стихотворението се казва All Watched Over by Machines of Loving Grace. И той го превежда като За нас се грижат машини с любовна благодат. И там описва, то почва така, мечтая си и колкото по-рано по-добре, за кибернетична поляна, където бозайници и компютри живеят заедно във взаимно програмираща хармония, като чиста вода, докосваща ясно небе. Мечтая си, веднага моля, за кибернетична гора, пълна с борове и електроника, където сърната се разхожда мирно, край компютри, сякаш цветя, с въртящи се цветчета. Мечтая си, трябва да стане, за кибернетична екология, в която сме освободени от труда и присъединени обратно към природата, се връщаме към нашите бозайнически брати и сестри, докато за нас се грижат машини с любовна благодат. Това нали, спорно е отново, доколко е оптимистично, но тази идея за машините, които се грижат за нас с любовна благодат, Machines of Loving Grace, много любима моя група също музикална, но Коба, защо не е възможно? Защо не е възможно? Да. Поне до някаква степен пак изключваме пародийния елемент и това доколко стихотворението конкретно описва нещо позитивно или не. Но защо да не е възможно пък да живеем в някаква хармония? Не е нужно да се грижат с любов за нас, пък, любов. Точно, но да има някаква хармония между машините и хората. Би било страхотно. Да, тук усещам как в мен напира да си разкажа за Battlestar Galactica, защото се пак запасваме. Това ли е момента за Battlestar Galactica? За това сме поканили, аз за това съм тук. Зинг, давай. Наскоро изгледах, нали, метапа на страна, наскоро изгледах този брилянтен за мен сериал. За четвърти път, мисля, че. Той не е кратък. Окей. Okay. Отделям си време. Брутален сериал. Гледал си го и като за нас, и за още един. И за още един.
това, което се случва в него, много кратък синопсис, без да се опитвам да спойвам твърде много, макар че от 2004, така че ако някой не го е гледал, спойлерите, нали, са си за него. 20 години има 20 години, да го изгледал. Минаха 20 години от тогава, да. Общо взето става въпрос за човеци, хора, които живеят на колонии, няма значение, много хубава митология има, така, които създават изкуствен интелект, които наричат силони. Те са базови роботи, които като за начало трябва да помагат с всичко, което си представяме и сега. Домакинска работа, да ни отърват малко от някакви ежедневни неща и така нататък. Само че силоните в някакъв момент възстават и започва война. Войната след години приключва, разделят се, всичко е окей, и силоните се връщат, обаче еволюирали след 30 на години, 40, вече приличат и напълно като хора. Има 12 модела, които се повтарят и са пръснати навсякъде. И ако ти не знаеш, че този човек е робот, никога няма да предположиш. Само въпрос, какво означава 12 модела? С един и същи външен вид ли 12, са? Или... 12 разновидности, 12 лица. Лица, 12 да. Лица, okay. Т.е. 12 да. Типа роботи, добре. Силони. Това, което се случва в някакъв момент е, че ние научаваме в сериала, че тези силони имат своя социална структура, започват да имат своя религия, вярват в Бог, което е първи много сериозен. Хората в този сериал са политеистични, докато роботите са монотеистични и вярват в Бог един. Което е, те са се откъснали от човеците и да. Тяхното чувство и започват да изпитват благоговение и желание да се помирят с Бог, защото те са извършили някакъв грях назад във времето и искат да живеят добре. За тях крайната цел е те, ако наистина искат да бъдат хора и да бъдат смъртни, те трябва да могат да се възпроизвеждат, ама не клонирайки се, а да се произвеждат посредством копулация, да имат procreation деца. Само че това, което правят с експерименти, откриват, че те не могат да произвеждат деца без да има някаква форма на искра и емоционална връзка между двамата партньори. Партньори, които могат да са, откриваме в един момент, и двама силони, които не подозират един друг, че са много интересна история, няма значение, но могат да са и човек, и силон. И това, което те казват, е, на нас ни липсва любов. И набляга едно такова, че хората познават любовта, ма нямат уважение към нея, такова, каквото те имат, защото любовта за хората е нещо, което е комодити. То се случва и изчезва, докато за тях е идеална цел и чувство. То е желание те да обичат, което показва един много интересен прочит за това какво би могло да означава чувството при един изкуствен интелект. Аз да илюстрирам как ние хората сме направили от любовта това, което казваш, някакъв ресурс, така го кажем. Да. Попадна една новина пак в подготовката ми за разговора ни от преди 6 дни за ново създадения магазин, нещо като онлайн магазин на ChatGPT, в който хората могат да създават специализирани ботове. Окей. Okay. И явно много хора са дали изкуствен интелект гаджета, т.е. ботове, които да се правят на гаджета. Естествено. Ето точно това, което казва Боби. Ние се опитваме явно да го подкопаем максимално това сега благодарение на този изкуствен интелект, така че е много добре, много на място дойде. Да. Сега те уж поне от OpenAI твърдят, че тези ботове са против техните правила, но явно са залят от тях и още не могат да ги свалят всичките толкова бързо. Може би е загубена кауза. Абсолютно. Сега за някои хора пък може да, не знам, победа. Според мен по-скоро е минус. Аз преди да изкарам по-песимистичната гледна точка, просто в името на това да погледнем, нали, от повече страни на въпроса, да кажа, че това е
никак не е неочаквано, че едно от първите неща, които хората искат да изследват, са изкуствени гаджета. Защото, нали, Ники ти спомена емпатията като, като много важна тема. Мислите, че в крайна сметка всеки човек малко или много, какъвто иде, търси известно разбиране. Затова имаме приятели, които са според много хора дори още по-важни от семейството, защото не си си избрал кои да ти бъдат да, втори братовчеди, но за сметка на това хората в живота ти, които наричаш приятели, категорично ти си ги избрал, ти искаш те да са там, защото проявяват разбиране, любов и така нататък. Какво беше? Любовна благодат получаваш от тях, най-общо казано. И всъщност възпитаването на някаква форма на емпатия и разбирателство може би е страхотна първа цел за развиването на чувствителност о изкуствения интелект. Не само защото има хора, които се чувстват самотни, а по този начин срещу пари или някакъв друг ресурс биха могли да се здобият с такова разбирателство. В крайна сметка, ако се стигне до един момент, в който някой е силно изолиран, аз имам доста такива познати, сигурен съм, че вие познавате хора, които нямат, не изпитват никаква потребност. Готини са, страхотни са, като излезете да общувате. Примерно, но ако вие не ги викнете, те никога няма да излязат. Ако никой не ги викне, те никога няма да излязат от вкъщи. Но да кажем, че един такъв човек също се чувства самотен по някой. Може би той няма ключа към това сам да потърси това внимание. А създаването на един такъв изкуствен човек, който няма друга програма, не е заед с нищо друго, освен с това да обръща внимание на теб, би могъл да бъде много, освен в помощ на този човек, като това да получи в негово лице това, което иска да получи, и много възпитателен. В крайна сметка това е робот, който може да каже, хей, ти напоследък не си ми говорил нищо за Тони, а пък преди, когато си го споменавал, винаги си казвал, че ти е много хубаво да излизаш с него. Чувал ли си го скоро, нали, как е и така нататък? Какво можеш да ми кажеш? Както ние питаме за други приятели, на наши приятели, които познаваме и така нататък. И всъщност, освен много самотници да спрат да бъдат самотници, аз това, че гаджетата веднага са завалели, е феномен, който също има своите обяснения в виртуалната среда, както по-рано си говорихме в предварителния ни разговор, но това е причината и ние споменахме тогава филма Her. Какво беше? 2013-та някъде там, не знам. Мисля, че 2013-та. Да питаме ChatGPT. Да питаме ChatGPT кога е. 2013-та. В който имаме един човек, който е безнадежно влюбен в един глас. Абсолютно. Просто един изкуствен интелект, който му прави компания с гласа си и му показва точно това. Което пък показва, нали, тъмната страна на развитието на емпатия, защото ето тук обръщам палачинката веднага след като ви я сервирах по този начин и вие се съгласихте толкова угодно с мен. Това всичко е вярно, но ето създава се риска пък от улесняване на тези отношения. Аз, за да имам приятели, за мен се изисква едно особено усилие, което е, въпреки че на мен ми е по-удобно тая вечер да се прибера вкъщи, аз знам, че вие имате нужда от мен да дойда на този разговор и затова съм тук и записваме и си говорим, тъй като на вас това ви е много важна тема. И въпреки че аз много искам да гледам Battlestar Galactica, защото така и не съм го гледал, си казвам, айде, не съм го гледал 20 години, може да изчака още 2 дни, днес ще изляза с тях, утре пък имам еди какъв си друг ангажимент. Тоест, аз, за да получа от вас някакво разбирателство, също така плащам с времето си и с разбирателството си. Някаква форма на транзакция, която не се базира просто на пари. Аз трябва да се старая да бъда по-интересен, по-хубав човек, по-разбран човек, за да мога насреща да получавам от вас повече интересни истории, повече разбирателство, повече добрина. Докато просто купуването на такава услуга абсолютно може да затвори такива хора и да ги отчужди. Така, ето аз имам приятел, Josh AI е моя приятел и аз изобщо няма по никакъв начин да комуникирам с никакви други хора. Ще затворя с Josh AI и ако Josh AI нещо ми се разсърди или стане нещо, за мен аз това ще го преживея като истинска драма. Тоест, дали пък всъщност няма да разкъса някаква форма на междучовешкото, как казвам вече, общуване, такъв тип междувидово общуване, и дали, опитвайки се да дадеш разбиране на хората, няма да ги темеротизираш още повече, е нещо, което аз си задавам като въпрос, когато си ми за това, защото в момента изкуствен интелект, който се опитва да разчете емоциите, тя с може би най-хубавия, за който знам, се казва Lucid. Не знам дали ви е попадал този проект, но мисля, че уебсайта, ще го проверя и сигурно ще го оставя като линк, беше нещо от типа на lucidtherapeutic.com или нещо подобно. Това е терапевтичен продукт, свързан с музика, между другото.
който помага на хора с Алцхаймер и други заболявания, и по-леки включително, да се чувстват възможно най-добре чрез музика. Тоест, имаме пряка връзка между музиката и чувството ти на спокойствие, паметта ти, това да можеш да си припомниш нещо конкретно, вътрешния баланс, който имаш, да се елиминират всякакви негативни фактори. Та Lucid използва разпознаване на това, което слушаш, но използва и под някаква форма разпознаване на емоциите. Това, което Ники ти спомена по-рано за лицевото разпознаване, е нещо, което навлиза се повече и повече в този тъй наречен affective AI, този, който е свързан с чувствата, който иска да ги разпознава, симулира, стимулира, изпитва някой ден, може би, и така нататък. Идеята е, че то прави една комбинация от това да разпознава тона на гласа ми, мимиките, които имам, жестовете в този момент чрез аудио и видеовръзка с мен и да избере най-добрия подход, в който да продължи с мен. О, виждам в момента от мимиките му, например, че той е силно депресиран, затова ще му пусна тая музика, която аз съм отчел, че му влияе много добре на депресията и ще го отпусне. Това е, пак казвам, хубавата страна. Лошата страна е силната зависимост, която може да се развие от нещо подобно. И това непременно ужасяващ сценарий ли е? Защото виждам, че Боби имаш много, може би... Много искам да се включа. Не е ужасяващ сценарий. Много ми харесвам, че посоката, в която тръгваш, защото ти задавам много хубав въпрос. Възможно ли е да скъса между човешките взаимоотношения? Аз съм оният човек, който ще каже, ми ние вече сме ги скъсали. Уф. Проучване на... в щатите на UCLA Loneliness Scale. 61% от американците към 2019 година са measurably lonely. 20% от мъжете не са получавали емоционален support под някаква форма в последните 7 дни на проучването. Отделно това има проучване, което казва, че един на всеки 7 и един на всеки 10 жени, един на всеки 7 мъже и един на всеки 10 жени в щатите нямат нито един приятел. Това е скандално. Това е епидемия на самота. Това е скандално. И ако един изкуствен интелект, който има емпатия, може да ни помогне, аз съм окей да го ползваме. И тук бих върнал обратно към филмът Her. Давай. Където Хоакин Феникс, чийто герой, не помня как се казваш, няма никакво значение. Хоакин Феникс беше се разделил с своята, мисля, че е жена или годиница, не помня каква беше ситуацията. И той беше изключително затворен и гледаше живота на хората отстрани. Беше му изключително трудно да живее живот, защото живота, който искал да живее, вече го е живял с някой и той се е разпаднал и той не вижда смисъл да пробва отново. И изкуственият интелект, Скарлет Йохансън, която, нали, е повече от просто хубав глас, тя имаше много емпатия, много голям подход. Дали наистина чувстваше емоции към него, ние не знаем. Може би просто се играеше тази роля много добре, но успя да го накара той да излиза, да е сред хора, да гледа изкуство, да слуша музика, да пише поезия, да преживява живота напълно по нов начин. И да, тя изчезна и му разби сърцето, обаче в този момент, в който той осмисляше живота, направи връзка с съседката си и започна всъщност да има истински приятел, с когото да общува. Нали, оптимистично е, но вярвам, че това би ти помогнало, би помогнал този хора да излязат от черупката си по някакъв начин. Между другото, аз питах ChatGPT да ми каже коя година е излязъл филма, но по любвеобилен начин. На английски, защото е малко по-естествено на български. И ще прочета с пак извинявам се за произношението накратко какво ми отговори. Каза All Sweet Soul, the enchanting film Her graced our hearts with its presence in the year 2013 like a melody that lingers in the air. Creating ripples of emotion that resonate through time. Basically, това, това, което каза ти, горе-долу. И завършва с So let your heart dance to the rhythm of that year where her was born and embraced by those who seek the warmth of a love story told with grace and tenderness. И дори ме сложва едно сърце емоджи с звездички. Добре, добре, сега е момента да го кажа. Всичко това, което чухме до момента от ChatGPT и за гнева, и за щастието, и така нататък, и на английски, и на български. Кой, освен
Пабло Неруда или някой друг поет от неговото ниво се изразява наистина по този начин. Да, това е така. Просто аз му казах, нали, да ми го отговори по някакъв начин. Да, абсолютно. Ще колко преиграва. За разлика от Скарлет Йохансон, която беше, феноменална в емоциите си и в Хърно. Пабло Неруда не слага емоджета в поезията си също така. Кой знае, ако беше се родил сега, дали нямаше да слага. За... Аз сетях пак да проверя малко за Пауър, това работче Тюлен, като каза за изследванията за самотата. Да. И попаднах на едно от поминалата всъщност вече година даже, което е на... Сега не мога да видя учени от кои университети. Синди Джонс, Венди Мойл, така нататък. Тествали са една седмица. 8 седмици, 60 минути на седмица интеракции на възрастни хора с Пауър и достига до заключението, че всъщност доста помага за точно справяне с депресия, самота и това хората с по-малко, да, по-малко самотни. Та, нали, пак това е роботче домашен любимец, не е изкуствен интелект, но пък тук има и това, че хората могат да са по-отворени към това да имат не взаимоотношения, като в Her, но по-скоро да докосва, да кажем, роботче, което е тюлен, колкото домашни любимец куче. Някои хора може да, например, да, колкото и да са полезни и живете домашни любимци за тези неща, което е факт, някои хора могат да са по-неохотни да имат повече интеракции с тях, понеже може да се притеснява, че може да ги захапе, например, или нещо такова. Пък и трябва да се грижат много повече за тях. Докато на такова роботче... Няма нужда да му сифаш храна всеки ден. Само трябва да му зарежеш батерията, не трябва да го изкажеш да ходи до туалетна и няма да захапе. Да се надявам, че няма да захапе поне. Обаче аз провокиран от коментара за Пабло Неруда му казах да ми го напише на малко по-разбираем език. Като човек. Като човек. За целта използвах езикът на великият мислител Kanye West и sadness звучи последния начин. Sitting here, watching the rain man, it's like each drop scaring a piece of my heart. It's all shades of gray outside, kinda like how I'm feeling inside. Memories come floating back, each one a reminder of what's gone. Примерно Ким Кардашиан, защо не? Това звучи като човек. Дали? Звучи като емоция. Ме се пак ми звучи като много лиричен човек. Трябва да се признам, че аз повечето хора, които познавам, дори които са много така четящи литература, поезия и прочее, все пак по-скоро биха казали: човече, съсипан съм, много ми е тъжно, отколкото, о, имам чувството как сякаш този мътен дъжд в мъгливия ужасен февруарски ден разсипва. Броли лицето ми. Да, знам. Не, разбира се, тук това е въпрос на изпипване. Абсолютно, някой ден те да звучат съвсем органично като обикновени хора, което идва и от темперамента на хората. Mm-hmm. Естествено, че има хора, които биха се изразявали редовно по този начин, които не могат да говорят като средностатистически хора, просто защото имат много високо културно ниво, което са развили, средата им го поддържа и за тях обикновените мисли звучат точно по този начин. Със сигурност. Но аз имам друг въпрос. Защо някой би искал да си поръча от магазина на чат GPT виртуално гадже, като е достатъчно най-вероятно да копи-пейсне 2-3 такива текста и да ги пусне на която там мацка иска, ако го се притеснява да я заговори на живо, и тя завинаги ще бъде негова. Фан факт, има много интересен стартъп. Слушах много интересен епизод на, не си спомням кой подкаст, няма абсолютно никакво значение, където имаше фаундъра на стартъп, който предлага следната услуга. Ти да го захраниш със своите социални медии профили, той хваща твоя tone of voice, но е захранен с правила за сваляне на противоположния пол. Скандално. Ти го закачаш към своя Tinder и той започва да пише от твое име, с твоя tone of voice, твоята история, но използва теми и подходи, които ти гарантират среща. Аха. И хората, които бяха ползватели на този стартъп, казаха, че всъщност работи. Интересната история беше момент, в който интервюраха момче и момиче, които са използвали този инструмент, и те са си говорили помежду си през AI, видяли се на живо и са осъзнали, че
всъщност са много по-интересни, когато да. Си говорят. Шок и ужас. Шок и ужас. Да, това е вярно, но това е много оптимистичен случай. В другия излизаш на среща с Пабло Неруда и той се оказа, че е просто бай Неруда от Лорин. Да. Точно така. Гоша от почивка. Да. Гоша от почивка. Аз ще се хвана за всичките тези неща и емпатията и дори домашните любимци и така нататък. Сетих се за Филип Дик, Blade Runner и да. Do Android's Dream of Electric Sheep, което го намерих в български, аз го чех на английски преди време, на български го намерих в превод Мечтаят ли роботите за електровце на Юлиан Стойнов преди 20 на години, 300 на години, ох, аз съм малко вече стар, yep. да. Там, всъщност, книгата се различава от филма по някакви не малки неща, като например в книгата, това го няма в първия филм, Blade Runner. В книгата героите имат едни устройства, с които могат да си регулират емоциите точно. Те могат да си казват, днеска, примерно, ще се настроя да съм леко сдухан, примерно, по някакъв причина, не знам защо бих направил, но или няма да ми пука, днеска ще не покист и по-щастлив и така нататък. Или ако някой се чувства, топ там проблема е, че ако примерно нещо с духан, може да си го настроиш така, че да си още по-здухан, ако не те кефи. Че си малко сдухан. Това го нямам във филма, но е много интересна също идея. Някакви такива начини, по които с машини хората да си регулираме емоциите, не само на... Тоест, ако ние всъщност можем да... Ако знаем как да създадем изкуствени емоции, това дали няма да знаеш, че по някакъв начин може и собствените да си контролираме с някакви механизми, не химични, така да кажем. Всъщност не знам какви други биха били, но така, съвсем отделна тема. Там сетих се за от Blade Runner 2049 ли беше втория филм, Joy, асистентката на Райан Гослинг, Ана де Армас, която играе. Тя е точно нещо такова като в Her, само че с сега тя в някакъв момент дори и дадоха тяло, нали, това беше нещо като холограма. Там също се развива тази идея и той се влюбва в нея, ако не се лъжа. Но тази история я развиват и на базата на първия филм, където героя на Харисон Форд уж се влюбва в тази брех името на актрисата. Шон Янг май беше, която играе един андроид. Уж андроид в първия филм. И те накрая бягат на някъде заедно. И въпросът след това дали Харисон Форд не е андроид. Тоест дали в света на Blade Runner дали не може да влюбват и така размножават самите андроиди сами помежду си. Понеже презумпцията е, че не могат, че те нямат, точно нямат емпатия. Целият начин, по който хората в книгата и филма различават андроидите от хората, от истински хора, е по това дали зеницата им се разширява, когато им казват някакви гадни неща за животни или други хора. Тоест дали изпитват емпатия. Теста на Войт Камп. Да, точно така, да. И това е също, поне в книгата, един от основните въпроси. Дали това е адекватен тест? Дали достатъчно намира разлика? Дали новите модели не са пък по-добри в това да показват, примерно да се променя зеницата по някакъв начин? И дали изпитват всъщност емпатия или не? И всъщност не се достига до финален отговор, което е много яко и може би логично, но пък нека се насоча към това, че колкото повече се изпипват тези неща, толкова по-трудно става да ги различим. И ето те уж се влюбват. Нали, там андроидите са много интелигентни и не може да ги различиш човек на външен вид, но също така са по дизайн направени да не изпитват, уж да не изпитват емоции, но пък те привидно в някакъв случай почват да изпитват такива. Да, може би това е също, това е по-философския въпрос, дали ние ще ги направим да са като нас, пък те сами ще почнат да развиват емоции. И това е много любопитно, защото ако вземем един Кубриков 2001, където имаш един изкуствен интелект HAL, който при досек с монолит, който еволюирал хората, всъщност еволюира да има емоции. Тоест, ако това е еволюция, значи е нещо, което е въпрос на време и обстоятелства да се случи.
Да, да. Което е много, много интересна гледна точка. Всъщност за животните, за домашните любимци, само да затворя скобата в при Филип Дик, там тази книгата за това се казва така, това го нямаше май в филмите изобщо. Няма го, да. Но книгата се казва така, защото е всички хора, поне, не знам, май не се споменаваше за андроидите, но по-скоро хората искат да имат животни и се ги държат там на покривата на тези антиутопични блокове, в които живеят в вече полуразрушения свят, понеже много малко животни са останали и е някакъв един вид знак на статут в обществото, ако имаш домашен любимец, истинско животно. Да. Но понеже много хора не могат да си позволят истински, защото са много скъпи, примерно овца в случая, се взимат роботи, електрически овце. И въпросът, нали, неговия, дали пък андроидите, те не искат като символност да имат електрически като себе си овце. Нали. Затова и... тази игравка с Do Androids Dream of Electric Sheep. Мечтаят ли или сънуват ли, нали, там овцете, които са нож, които прескачат оградата или пък... Да, да, да. Става дума с това да мечтаеш, да притежаваш, много, много красива. Добре, обаче това изкарва важната, голямата философска тема за чувствата, която изобщо нямаме нужда от никакъв изкуствен интелект, за да говорим за нея. И в този смисъл изкуствен интелект много хубаво, според мен, влиза в нея. А именно в крайна сметка ние какво оценяваме? Чувството, което по някакъв начин другите изпитват, защото става дума, нали, оценяваме чувствата на другите, чувствата на изкуствения интелект. Mm-hmm. Ние нашите чувства, що годе сме наясно с тях. Но, но ние какво оценяваме? Чувството на изкуствения интелект или автентичността на чувството на изкуствения интелект? Защото представете си, че имате един приятел, който перфектно симулира заинтересованост, безпокои се за вас, грижа го е, задава ви въпроси, казва ви, че много ви обича и много държи на вас. Винаги по перфектен начин пресъздава усещането вие да сте напълно разбрани от него, но той изобщо не изпитва това чувство наистина. Просто много добре се е научил да го симулира. И ви го научавате този факт. Просто научавате, че не, той всъщност него изобщо не му пука толкова много за теб, просто ти го показва по прекрасен начин и ти се чувстваш до момента, в който го научаваш това, се чувстваш добре. Ще продължиш ли да се чувстваш добре, след като научиш, че той не го изпитва наистина това чувство към теб? И съответно, дали нашия проблем с чувствата и чувстващия изкуствен интелект всъщност не е това, че този изкуствен интелект не ги чувства тези работи. А когато някой не чувства нещо, но ти го показва, за теб чувството е усещането или мисълта, всяко едно от тия трите, е, че има нещо, което не е наред. Защо някой би ми показал добро отношение, ако не ми мисли доброто? Значи той тук има някаква... Защо ми показа загриженост, ако не му показа мен? Тук няма ли нещо скрито, покрито? Нещо, което иска да постигне, някаква различна цел? И според мен това е в основата на нашата параноя за изкуствения интелект и за това, о, не, дай си Боже да има някакви чувства, той да дойде и да ми каже, о, колко те обичам, еди, какво си, аз като се обърна и той да ме намушка в мозъка с шило за лед. Тук може би до някъде се връщаме към това, което май споменати по-рано за Uncanny Valley и тази, пак не мога да се как бяхме обсъждали преди, да кажем, обезпокоителна долина или долината на обезпокоението. На един, извънродната. На Мори Масахиро, май се казваше един японски, всъщност не помня точно с какво занимаваше човека, но той го дефинира. Да. И там всъщност идеята е точно това, че колкото по-близко се доближават да изглеждат привидно като хора роботи, толкова по-безпокоително става. Тоест всички тези роботи, които по-рано споменахме, като тюленчето, това лице, като камера с очи и айбо на Sony, кучето и така нататък, те не приличат на... Тоест няма как човек да ги обърка за истински животни или хора. И съответно, много, може би това помага те да се възприемат... Тоест тази емпатия от тях да се възприема малко по-естествено, без страх, така да кажем. Тоест да сме по-отворени към тях. Докато ако пред нас се справят, ако някой ти каже, е това тук е Гошо и той робот, и много иска да ти помогне да се чувстваш по-добре. Нали? Примерно, така. И той почва да ти говори като терапевт. Ими, може би ще ни е по-странно наистина. И може би, нали, това вече е преминаване на някаква граница. Абсолютна трансгресия, защото ние гледаме, как гледаме на робота, ние гледаме на него като на обект. Ако той изведнъж има интелект и чувство, той много сериозно започва да изглежда като субект, който заслужава не просто права, но и достоинство, уважение и така нататък, да му бъдат признати някакви качества, които
е малко странно, когато ти знаеш, че той е бил изфабрикуван. Това е все едно. Айде, хората си кръщават, или поне едно време си кръщаваха. Още ли си кръщават автомобилите по някакъв начин? Има хора. Нали, има хора, които го правят това нещо. Аз знам, че нашите автомобили, баща ми им даваше някакви такива номинални означения. Имаха си имена, но. Нали, едно е да си кръстиш колата по някакъв начин, защото колата ти по никакъв начин не комуникира с теб и ти искав ха-ха-ха, това е Минка. Да. Но съвсем различно е, ако той има име, но и чувства, и характер, и мисли по някакъв начин, и влиза, и дори прилича на човек, и по някакъв начин комуникира с теб. Тогава вече мисля, че трансгресията даже е много сериозна. Добре, ама ние това го имаме и в едно елементарно общуване с домашните ни любимци. Смисъл, ние не знаем дали те чувстват любов към нас или просто са привързани, защото им миришем познато, защото ги храним и така нататък. Аз залагам на второто. Най-вероятно е второто, въпреки че много ми се иска да вярвам, че кучето ме посреща с макаща опашка, защото искрено ме обича. Но дали би ме изяло, ако падна и умра в хола, може би след някой ден. Като по-угладне е и като то. Като по-угладне е, не знам. Може колата, между другото, да сетих се за Кит от Knight Rider сериала от 80-те, където колата има изкуствен интелект и комуникира. Не е изключено и колата да е изключено. Да, някакъв да, един ден може да се случи. Така е. А какво мислите за, да кажем, гнева? Дали, т.е. очевидно не бихме искали, или аз поне така мисля, не бихме искали да създадем изкуствен интелект или робот, който това да му е целта, нали, така да е някакъв мега ядосан. His Red Right Motherboard. Може би като някакво военно така, изобретение, което също е, не може да се изключи като възможност, mm-hmm. вероятно. Но пък аз мисля, че тогава няма да е нужно да се вкарва емоция, защото просто може да, ако се направят оптимално да се изпълняват целите, то няма нужда да прави нещо гадно с емоция, нали, така, ха, нали, нека да еме. Просто може да направи това, което трябва като, да постигне като цел негативно, за съжаление. Да, да те убие без емоция. Аз бих контролирал този въпрос с друг въпрос. Ако ние можем да създадем изкуствен интелект, който чувства, но му махнем гнева, защото ни е страх от него, това какво говори за нас? Мисъл, ние му даваме емоции, но му казваме тази емоция е забранена. Това е... Ми ще почне нов Адам и Ева тогава. Може би оттам, новата история на света. Първия гневен робот. Ябълка. Да. Ще едем ябълка в роботската градина. Не се разбавя, като фрай. Да, но това пък е много любопитно, ако вземем и друг пример, нали, може това типичният Терминатор 2, където Арнолд Шварценегер се връща препрограмиран, за да е вече добър персонаж. Това означава, че той е програмиран да изпитва някаква форма на покровителство, бащинство над малкия Джон Конър. Благодаря. Смисъл, това е много добър въпрос, защото той в един момент не е просто да го пази, той интерактва с него по приятелски начин. Да. Изпитва изглежда като да изпитва някаква форма на емоция. Иван Конарев. аз между другото имам отговор на това как най-добре според мен можете да влезете в ситуацията на това да си да преосмислите, може би, то може да стигнете до същите изводи, но поне със сигурност да минете един много сериозен процес на обмислене и преосмислене на цялата тая тема. И това е видеоигра, нещо, за което нямам време от отдавна, но през 2021, всъщност зимата, която ми беше много спокойна зима, намерих някои свободни седмици, в които PlayStation-а ми изключително благодарен, че след като купих, все пак го използвам. Това не е вярно за последните година и половина, но към онзи момент 2021 имах възможността да го правя. Още имаше разни локдауни малки, нали, училище от вкъщи така нататък и така нататък. Тогава най-после седнах и изиграх една страхотна игра от 2018 година, ако не се лъжа, Detroit Become Human. Мисля, че съм я споменавал и преди. Защо е много готина за представата ни за чувствителен изкуствен интелект. Всеки, който не е играл играта, трябва да си представи следното нещо. Това е една игра-история, в която ти влизаш в ролята на трима различни персонажи и развиваш чрез изборите си техните животи в някакъв отрязък от техния живот.
Това са Кара, която е Android и развива, да, между другото, обществото е напреднало, 2038 година се развива действието в Детройт и андроиди са се появили, съответно има всички неща, които може да си представите от едно общество, в което има хора и андроиди, т.е. стачки на хората, че андроидите им взимат работата, първото нещо, чек, веднага задължително е там. Недоволство, организации за защита на правата на андроидите, андроиди, които се опитват да осмислят идентичността си и мястото си в този свят и така нататък. Такара е андроид, жена, домашна помощница, която развива нещо като майчински или поне на по-голямата сестра инстинкт спрямо малката Алис и защитава момичето от бащата, който е доста груб тип. Както се разбира още самото в начало. Маркъс, който е също андроид, който е абсолютно набеден за нещо, което не е направил и съответно се оказва от другата страна на закона и трябва някакси той за себе си да осмисли своето съществуване като едно презряно и нежелано същество, въпреки че самия той не изпитва подобни емоции към хората първоначално. И най-накрая Конър, който е полицейски робот, т.е. отново андроид, който е програмиран да помага на детективи да разрешават престъпления, но тъй като неговата механика е много по-финна и неговите аналитични умения много по-големи, се среща с презрението на обикновените хора, които разрешават такива случаи и в същото време на възхищението от това, че може да се справи много по-добре с тия задачи. Историите на тримата се преплитат, играта се играе от последователни епизоди, в които просто се предоставя сега си този, сега си онзи, сега си третия, повтарят се, засичат се от едната страна, има страшно много избори. Какво е гениалното в тази игра? Гениалното в тази игра е, че поставя играча човек на мястото на андроид, който осмисля себе си като личност в една игра. Тоест, тук имаме едно такова надцакване на идентичности, което много добре ти позволява ти да осъзнаеш, че в този момент ти си андроид. Аз, докато играех поне аз, толкова много влязох в роля, че за мен всеки един от тримата, защото да, играта е с разклоняващи се дървета от възможности, т.е. двама души най-вероятно няма да изиграят една и съща игра и няма да видят едни и същи сцени, няма да им се случат едни и същи неща и когато им се случват еднакви работи, те ще реагират по различен начин, защото имаш избор от различни опции и аз лично си бях създал много добра представа след известно време, коя е тази Кара, която аз управлявам, кой е този Маркъс и за мен нямаше колебание какво решение ще вземе Маркъс в една ситуация, защото той вече беше изградил някакъв консистентен характер. За мен ще да е странно той да избира неща, които не са предразположени от предишния неща, защото аз съм човек. Тоест, аз видях как Маркъс става човек, защото аз човека, преструвайки си, че съм Маркъс андроида, го изградих като личност, като човек, така както бих изградил човек. И без да давам някакви тежки спойлери, само ще кажа, че в един момент на играта имаш възможност да проявиш върховната форма на гневност, гневност срещу цялото човечество, което моя Маркъс изцяло във връзка с развитието на неговата история, той страда многократно по много различни начини, той напълно се превърна в човек, като детонира една мръсна бомба в града. Супер. Да. В която, нали, се предполага, че ще заличи някаква част от човешкия живот. Но напълно ми се даде възможност аз да си представя и да преживея как той ще извърви стъпките до това да отключи тази за момента резервирана за човека емоция, гнева. И беше феноменално. В смисъл, това е игра, която дори да не харесват игри хората, ако харесват истории, ако би им било интересно, това е задължителна. Брилянтна игра. Абсолютно, ти си играл. Абсолютно не я докарах до края, но много... Аз нямам навика да изоставям игри по средата. Аз ще гледам Battlestar Galactica, а ти ще изиграеш Детройт. Добре. Имаме го. Това, което обаче ти разказваш, на мен ми е много любопитно, чисто технологично. Ага. Ти казваш, той извървя стъпки, които аз извървях с него. Да. И малко по малко това бетонира неговия характер и той взе голямо решение на база на тези стъпки, което е супер човешко, ако се замислим. Така е. Ние се учим и така нататък. Кой друг прави така? Machine Learning алгоритъма, който захранва изкуствения интелект. Той се обучава от решения, от дейта и колкото повече дейта има, толкова повече бетонира аутпута след това, което е някаква форма на мисловен процес, някаква форма на натрупване на опит, което имаме и при хората.
Аз тук мога да се включа с контра, добре, която е, че според мен поне хората и машините обаче се учат по малко по-различен начин или много, не съм сигурен, да кажем поне малко, понеже при хората има някакви нужди, поне като се родим. Тоест изкуствен интелект няма да реве, че иска да яде или като не може да заспи или като се е накал. И това е според мен някаква фундаментална разлика между двете. Тоест при хората цялото това учене за света по някакъв начин от биологията ни идва от някаква необходимост, може би, думата. Докато при изкуствен интелект е, там няма необходимост, поне колкото знам, за сега няма. Тоест там е каквото получи като информация, което успее да пресе като информация, за сега до голяма степен дава на механично хората. Mm-hmm. Може би, нали, все пак има така учене с, забрах на борси как беше, reinforcement learning, с утвърждаване може би. Unsupervised learning, нали, има различни механики за обучаване на изкуствен интелект, така че да има минимален човешки човешка намеса, да го няма този human in the loop, както му казват. Но за сега, доколкото знам поне, няма как изцяло да го няма, т.е. не сме направили нещо, което може да кажем, ето това е готово, пускаме го и то се учи. И каквото стана, нали, вече, каквото Сабе покаже. Така. Или писалка. Нещо. Нещо. Та, не знам, това според мен е някаква фундаментална разлика и оттам може би, сега не разбирам от биология, за съжаление, но оттам може би идват някакви неща, свързани и с емоциите. Тоест емоциите не са ли пак много често свързани с някакви нужди, особено негативните, нали? Те са, може би, много така опростено казано, а нещо, което не ни достига по някакъв начин. Негативните емоции. Би могло. Дали спровокирани от потребности? Предполагам, че да. Тоест, дали можем да направим в такъв случай роботите, изкуствен интелект, да имат нужди някакви? Ама, да. Нали сега, естествено, ние може да ги дефинираме много грубо, първоначално. Но ето, примерно, ChatGPT, като го питаш нещо и то не може да ти отговори, дали може да го направим, така че то самото да си каже, абе, това сега много ме е яд, че не го знам, нали? Ако погледнем един много често забравен филм, 200 годишния човек с Робин Уилямс. Да, винаги не Робин Уилямс. Винаги бъркам единия, да. Ние там имахме един домашен помощник, който започна да изпитва нужда и да се грижи за семейството, да бъде човек. И всъщност той изпитваше нужда да усети наистина какво е да си човек, за да разбере грижата, която е полагал. И тази нужда го превърна накрая в смъртен човек, който умря от старост. Много силно послание, да, между другото. Абсолютно. Това е много яко. Тоест не яко, че умрял, но... да. Но мисля, че като цяло пак да се върнем към оптимизма, то по някакъв начин ми е по-скоро оптимистично това, което от 200 годишен човек. Да. Макар да е много тъжен филм. По един много човешки начин е оптимистично. Да. Тоест в рамките на човешката съдбовност, може би, може да... Интересно. Интересно дали изкуствен интелект няма да развие някаква форма на изкуствена чувствителност, която си е изцяло затворена в него. Защото ето да кажем, нужди. Нашите нужди са провокирани наистина до голяма степен от телесността, от биологичната ни обусловеност. Докато това няма да бъде вярно за изкуствения интелект, аз там си представям по-скоро, че в момента, без да разбирам, нали, много, той по-скоро функционира и би могъл да функционира чрез задача, а не толкова чрез нужди. Тоест, аз трябва да изпълня следната задача. Той няма да каже, аз имам нужда да науча повече по този въпрос. Той ще каже, аз трябва да науча повече по този въпрос, защото задачата ми е да знам всичко за всички въпроси, да речем. Не, че ще се нуждая от него, защото те нуждите... всъщност не, казвам го. Нужди в крайна сметка имат биологичните единици, биологичните същества. Едно изкуствено същество, което никога не е имало нужди, било е създадено, то какво би могло да провокира нужда него? Може би, от друга страна пък, въображението ми към този момент е бедно и както хората си казват, изкуствен интелект е луд или с някакви роботи там, рур, не знам си какво, изкуствени хора, големи ялабала, глупости на търкалета. Може би, действително, те биха могли да развият някаква определена
форма на потребност. Защото тук говорим вече твърде спекулативно. Ако там се появи истинско съзнание, ако се появи AGI, изкуственият общ интелект, който е равносилен на човешкия, т.е. на същество, което би могло да бъде почти, не равно, но някакси равностойно на човешкото, тогава вече всичко може да се случи. Общо, то малко е такова. Ако това се случи, ще си говорим наново. Ще дадем и ще запишем един нов епизод и ще поканим чувствителния изкуствен интелект, истинския, а не те, съжалявам, ти си фейк чувствителния изкуствен. Така, ти си фейк, фейк изкуствен, т.е. ти си изкуствен интелект, което е естествен интелект. Добро, негатив, естествен интелект. Но, да дойдем на един последен, според мен, важен въпрос, с който можем да закрием днешния епизод. И той е: изкуството много често е темата, която свързваме с чувствата и емоциите, и не случайно тук, като четохме излиянията на GPT, казахме Павло Неруда, Кени Уест и така нататък, т.е. ние тук търсим творци, хора, които са наистина под една или друга форма поети признати, такива, които си служат със словото като провокатор на емоции, и казахме, че се справя в момент изкуственият интелект да поне да внушава някаква емоционалност, лесно разпознаваме неговата емоция, както между другото на едно събитие не отдавна в края на 2023 година ли беше с Иван Ланджев долу в City Stage се казва, да, събитие на Рацио имам предвид, не спомням как се казва самото събитие, дали беше за авторът изкуствен, ще го сложим в линк долу, но там част от изпълнението беше, че на сцена в чат GPT въведоха едно стихотворение на Иван Ланджев, посветено на Чет Бейкър, и задачата на чат GPT беше да анализира това стихотворение, да каже какви са основните му теми, какво е основното чувство вътре в него, така както учениците би трябвало да ги карат да анализират литературни произведения, след което да напише собствено произведение за друг музикант. Спомням се, тогава беше много смешно, защото те му казах, примерно, напиши за Етиен Леви, и той каза, ето едно стихотворение за измислената личност Етиен Леви, написа някаква глупост, след което му казах, айде, дай за Майлс Дейвис, нали нещо, защото за него няма да се объркаш дали е истински или измислен. И то пресъздаде нещо. Не беше някакво гениално стихотворение, но нали, имаш, усещаше се тъгата, блусовостта, джазовостта и така нататък. Ако изкуството приемем, че е това човешко майсторство, което най-силно въплъщава в себе си емоционалността, какво ще се случи с изкуството, ако имаме един чувствителен изкуствен интелект? Тоест, ще имаме ли истинско изкуствено изкуство, или ние дори в момента това, което получаваме с Дали, Midjourney, Джен Крафт и още стотици такви са се появили там, най-различни генеративни на изображения софтуери, са всъщност са и сега форма на изкуство, въпреки че няма за тях заложена емоционалност. Много ми е интересно какво мислите по този въпрос. Просто това ми е много любим разговор, спор, тема за философствен чоплен на езици с много познати, които твърдят, че изкуството, изображенията, които генерираме с изкуствен интелект, не са изкуство. Аха. Защото те няма никакво творчество, те не са минали през процеса на създаване, който картина нарисувана на ръка би минала. Защото ти просто пишеш едно задание и той генерира едни пиксели. Да. Това, което обаче аз имам като теза, е, че ти пишеш един промпт, той генерира едни пиксели, обаче ти, за да напишеш този промпт, трябва да си представиш много конкретно какво искаш да видиш. И представяйки си го, ти влагаш някаква форма от твоята емоционалност вътре, от твоят творчески процес. Това, което генерира насреща изкуственият интелект, предизвиква емоция от теб, предизвиква емоция от хората насреща, и това за мен е изкуство. Мога да дам много конкретен пример, когато за първ път започнах да си играя по-сериозно с Midjourney. То още беше две версии, три версии назад, т.е. много по-базов модел. Си казах, аз мога ли да се пробвам да генерирам изкуствен Instagram профил с визии, направени на Midjourney. Не успях тогава, по това време това се случва преди почти година, да генерирам едно и също изображение, т.е. не можех да направя фейк човек. Лицето винаги се различаваше малко. Okay. Вече е лесно, няма проблем. А т.е. вече може консистентно да ти създава един и същия образ. Имаме доста примери за това. Невероятно. Но тогава това, което направих, е, си казах, добре, какъв Instagram профил мога да имам, където
всяко изображение е различно, въпреки това хората да си мислят, че това е истински човек. Артстаграм. Много ясно. Фотограф. Естествено. И направих фейк фотограф, направих му профил, че почнах да създавам, беше австралиец, който живее в България и пътува и снима хора. Mm-hmm. Снимаше портрети. Снимаше баба Рада от село, не знам си къде си, в Асеновградско. Снимаше някакви ковчари в Родопите. Снимаше всякакви хора. И после с чат GPT разписвах историите на тия хора, да, давайки му малко информация. Баба Рада, приюти нашия фотограф и въпреки, че не знаеше английски, супер много се харесаха и тя го изпрати с мекици. Той пише кратко текст, че аз го слагам без абсолютно никакви бустове и неща. За една седмица имах 200 фолуера, които си мислиха, че това са истински потребители. Да. Истински снимки, истински хора, защото предизвиква емоция сред тях и това за мен е някаква форма на изкуство. Може би нещо ново, но все пак е вид изкуство. Mm-hmm. Аз току-що написах в главата си един разказ за това как ти разказваш същата история в това студио в един подкаст и това нещо го чуват някакви хора, които слушат този подкаст и се оказа, че те са имали абсолютно същата идея и всичките ти 200 фолуъри всъщност са други такива хора, които са създали изкуствени профили в Инстаграм, които това са те фолуъри. Това би било супер. Това е много плашещо всичко, което казвате. В смисъл, на мен ми създава лек, защото аз съм сигурен, че истински хора не са подложили по никакъв начин на критично. То може би дори не са имали възможността да подложат на критичност това, което ти си поснал. Едва ли баба Пена е била с 6 криви пръста. Ако се загледаш, изглежда леко анимирано, но то може да е просто ефект, много мазен някакъв филтър. Да, да, да. Ами, да, и това е плашещо, защото това означава, че в момента по относително елементарен начин може да се създаде, имайки предвид колко голяма част mm-hmm. от нашата вяра е в интернет съществуването, и може да се създаде някаква персона, която е абсолютно нереалистична и е много по-лесно от преди, дето трябва да търсиш приличащи си хора, mm-hmm. да теглиш някакви снимки, алаба. Не, са просто му кажеш. This person doesn't exist.com генерира фейк профилни снимки на фейк хора. Мисля, толкова е. Представям се, че после това нещо, като го хвърлиш в Midjourney, му кажеш, прави 100 човек, да, разни колажи от такъв, къде е пътувал по света и си готов. Да. Проблема за мен с творческото в изкуствен интелект е, че, както казвате, промпта е част от творческия процес, обаче не е целият творческия процес и аз затова пък по-скоро лично, поне аз съм скептичен. Виждам го, виждам защо би се приел като изкуство, но mm-hmm. поне мен ме гложи това, че то не е минало през целия този творчески процес човешки. Сега, може би тук е въпросът и дали животните могат да правят изкуство, нали? Имаше някакъв случай с една маймуна, която беше направила снимка с фотоапарата на някакъв човек. Да. И това не е на снимка или на човека, така нататък, но това е друга тема. Аз мисля, че няма да изчезне така наречено AI art. Обаче смисля, че ще почнем все повече да ценим все пак mm-hmm. изкуствено правено не с него, а от човек, който е отделил много време за да го направи, защото той е вложил всъщност собствения си опит в това собствено си преживяване, мисли и така нататък в това изкуство. Поне в повечето изкуството сега може да говорим за Анди Уорхол, който създава на конвейер също много нали, то, до някаква степен и пак е така философски въпрос. Дали това е изкуство, което той прави масовото. И да, може би е, обаче все пак мен ме гложи това, че липсва този малко по-детайлен или поне ясно изразен творчески процес, вътрешен творчески процес за човек. Не, тоест не е толкова важно резултат какъв е, ами откъде е дошъл, може би. Но то пак е вдъхновение. За мен това е нов вид творчески процес. Такъв, в който не използваш ръцете си, за да направиш картина, използваш върха на пръстите си, за да напишеш картината и някой друг го създава вместо теб. Вие колаборативно създавате изкуство и това е нова форма на изкуство. Между другото, аз точно срещу психология и езотерика в същата книжарница. няма да казвам коя, но точно там има една така маса, като тази маса, на която ние сме седнали, малко по-малка е, и на нея има наредени разни работи. Отдолу са книги, отгоре са разни, примерно, албуми тип големи колекции, манга, томове, Бързърк, The Boys, комикси, нали, разни такива неща и множество различни видове карти Таро. И надгоре видях едни, които просто го видях, казах, о, какъв то Midjourney Таро. И просто по самия стил го познах. И го взех и се оказа някакъв българин, който е направил
старо карти, които са нещо много концептуално, като всички изображения вътре са генерирани с Midjourney. Човека не се е занимавал нито той да рисува, нито да найма някого, просто е давай, тук това е направено с Midjourney. Неотдавна попаднах на една настолна игра, която предизвика известни дискусии. Изключително красива, много готова. Тя самата като игра е окей, става, но стила е много еднотипен, изглежда като един художник да е бил нает конкретно да го направи, има много разпознаваем собствен стил и така нататък. И най-накрая просто пише, целият арт в тази игра е генериран с Midjourney, което вау. И Midjourney е в, има един сайт, казва се Board Game Geek, естествено. Това е като IMDb-то на настолните игри и в Board Game Geek, в тази игра, тя има ентри там с картинка, снимки на хора, които си играли и така нататък. В Artists, художници е кредитнат Midjourney и Midjourney вече официално има профил и има първия си кредит за създаване на такива игри. Моя проблем също, защото аз малко съм все още скептичен също по този въпрос, може би ще се убедя в нещо друго. Моят голям проблем е, че в това, което аз влагам в изкуство, съществува един момент, който той е абсолютно не е неоспорима моята гледна точка, който аз наричам творчески анимус или намерение за творчество, което аз намирам за абсолютно задължително и конститутивно в всеки творчески акт. Тоест, според мен творческия акт не може да бъде спонтанен или по-точно елемента му творчеството не може да бъде спонтанен, а той винаги е нарочен. Тоест, аз когато рисувам една картина или пиша едно стихотворение или правя една снимка и така нататък, аз ако имам желание това да бъде изкуство, то ще е изкуство. Но ако просто си снимам нещо с телефона и случайно е станал много хубав кадър, аз това не го признавам за изкуство. Това е някаква случайност, която се сбъднала там. Сега, проблема с тази гледна точка идва от това, че какво ако целият свят смята, че нещо, което аз съм направил изкуство, аз упорито отричам, че то е изкуство. Най-вероятно ще ми кажат, млъкни ти, нищо не разбираш. Ти, в момента, в който си снимал тази снимка, тя вече е излязла извън твоята сила и ние можем да определим дали тя е изкуство или не. Но все пак аз лично все още влагам този момент. И за мен истинско изкуство на изкуствения интелект, изкуствено изкуство, не, изкуствено изкуствен интелект ми харесва повече, защото то не е изкуствено, всяко изкуство е изкуствено. Но изкуствено изкуствения интелект ще бъде такова в момента, в който изкуственият интелект сам започне да се... Тоест, няма нужда от промпт, няма нужда някой да го сръчка нещо. А той сам спонтанно реши, целенасочено обаче, да създаде някакво произведение на изкуството. Ако Midjourney сам си каже, ей, знаеш какво? Ей, сега искам да нарисувам една картина на гевреци. И започне да рисува някаква картина на гевреци, тогава вече аз това би го признал абсолютно и бих признал Midjourney за творец. Въпросът е, че в момента му липсва този елемент на самостоятелност. Липсва му възможността той сам да прояви този творчески анимус, който аз намирам за конститутивен на едно произведение на изкуство и съм съгласен. Всъщност, можем да имаме изкуство създадено с изкуствения интелект в момента, но то е създадено в съавторство. Тоест, изкуствен интелект в момента е само техническия изпълнител на едно изкуство. Но не е създателя на това изкуство. В никакъв случай. Ама Midjourney на теория би могъл да го програмираш на някакви случайни интервали, месеци, години и така нататък. Сега може би не може в момента, но на теория би могъл някой да го програмира на такива интервали да създаде някакво изображение. Но отново резултата ще бъде от програмата. Да, то може да стане, няма да може да го докажем. Мен ме интересува какво е, а не какво можем да докажем. Както, нали, много важно въпрос за доказването стои в страни от фактически въпрос. Без значение дали може да го докажем или не, аз ще го оценя като изкуство в момента, в който разбера, че някакъв там изкуствен интелект сам е решил да създаде изкуство. По никакъв начин не е бил потикнат към това нещо, не е бил програмиран, не е бил промпнат, когато той самостоятелно като акт на воля създаде изкуство, което ние стигнем до този момент, нали, Боже опази нашия разговор, ще е много назад. Аз бих казал, че сме стигнали там и мога да дам много конкретен пример. Има много, сега много се надявам да не бърчър на пример, който ще дам. Окей. Авторът на експозицията на екзибишъна, на изложбата, се казва Рефик Анадол, който заедно с... ще ви изложа къде, в кой музей в Modern Art. Да. Захранва едно огромно платно с изображения и изкуствен интелект на рандъм принцип взима елементи и ги комбинира на момента, създавайки сън. Което е форма на изкуство. Тоест той измисля сам историята, така ли? Той комбинира на едно голямо изкуствено платно
Това ще пуснем линка към него, ще пуснем линка към него, прави в реално време големи dreamscapes, визуализации, които обаче не са предварително заложени, те са рандомайзнати напълно, което може да се спекулира, че самият изкуствен интелект ги създава unprompted. Не ме убеждаваш. Много е близо до това нещо, но той... Добър старт е. Добър старт е, със сигурност. Добър старт. Добър старт е, ако му доживеем края, ще говорим пак, със сигурност ще запишем един разговор. Ами, добре, аз мисля, че поговорихме доста яко по тая тема. Естествено, има много какво да кажем. Аз изпомням един друг зародиш, който тотално бях забравил за него, когато правихме Рацио ДНК епизоди, дискусии за наука и култура преди 2 години. Киф ни беше на гости тогава. Кив го познават, мисля, че всички редовни фенове, почитатели на Рацио, а който не е, може да се поинтересува кой е, предполагам. С Кив тогава си говорим дали може изкуственият интелект да бъде гениален. Тоест, гения дали е нещо, и в този смисъл това е пряко свързано с творчеството, нещо, което може да бъде присъщо на изкуствено създание. Не успяхме да те питаме този път за това как рекламата и изкуственият интелект си взаимодейства, защото и рекламата играе много с емоции, изкуственият интелект има, но това само отваря вратите към следващия разговор, който си правим специално за рекламата, може би изкуственият интелект. Супер. Много благодаря на вас двамата и на всички, които оцеляха до края на този разговор. Ако искате да има разговор за Battlestar Galactica някой ден или за изкуствения интелект и рекламата, можете да подкрепите Рацио на racio.bg /, или както аз обичам да казвам, /support. Също така, там, нали, описани са разни начини, най-готиният от тях е като станете наши патрони в Patreon, защото имате достъп до един страхотен Discord сервер на Рацио, където ние тримата, между другото, обитаваме това пространство. Абсолютно. И от време на време се появяваме. Включително има много сериозни дискусии за изкуствения интелект там. Ето Бойко веднага ми хрумва на ум тук като абсолютна антитеза на всякакъв оптимизъм за изкуствения интелект. И е много важно и много ценно да се прочете и тази перспектива по въпроса. И най-накрая благодарности на двама много специални души. Това са Георги Батилов, който е режисьор, оператор, всичко диджея на нашето предаване, на нас самите. Ние сме плочи, които просто той умело върти отдолу под ръцете си и бутони и така нататък. И на Явор Пачовски, благодарение на когото вместо да чувате отвратителните звуци от стаи, в които има гадно ехо и така нататък, до вас всъщност достига един прекрасен кристален звук. Ми до следващия път. Чао. Чао.